Здравейте, драги приятели! Добро хране! Аз съм Калоян Гичев и сега ще ви покажа как ще си направим сурови барчета. Съставките, от които ще ги направим, са... Ето това е тесто от форми. Продава се така, без костилки, смлени форми. В други предавания съм ви показал как може да го заместите с форми, като ги накиснете за малко във вода и след това ги обелите и махнете костилките. Сега ще използвам готово. Друго, което ще ни е необходимо, са лешници, малко какао на прах, повече брашно от рожков и какаови зърна. Първо в блендер ще смеля по-наедро лешниците. Искаме да има парченца, затова само така импулсно няколко пъти ще ги смеля. Готово! Сега изсипвам смелените лешници в тази купа. Правим същото упражнение с какаови зърна. Тук имаме какао, а тук какаови зърна, защото искаме с какаовите зърна да постигнем до някъде този ефект, който ще постигнем с лешниците, да има парченца какао, така че като ги сдъвчиме какаовите зърна, да се освобождава аромата им. И ето слагаме една, две, три шепи. Пак импулсно надробяваме. И още веднъж. Изсипваме и натрошените какаови зърна в купата. Добавяме рожкова и какаото. И сега разбърквам. Сега към тази какаово-рожково-лешникова смес добавям тестото от форми. От тук нататък следва много месене, за да стане всичко хомогенно. Ето ни отново, вече имаме готово тесто, за да оформиме сурови барчета. Опитвам тестото. Много добре, ще се получат чудесни сурови барчета. Ето вижте, тук оформям първото. Готово! Нашето първо домашно сурово барче е готово. Сладко, вкусно и ароматно. Да си пожелаем да консумираме с мярка. Всичко най-добро и до нови срещи!